Представители от Стара Загора и Казанлък взеха участие в областния етап на ученическите игри по лека атлетика, които се проведоха на стадион Берое. При момчетата на Гюле шампион е Йоан Николов от 5-то основно училище Митьо Станев. При момичетата победи Деница Петрова от Мати България Казанлък. При юношите без конкуренция бе Христо Ганчев от Казанлък. Неговата съотборничка Михаела Хаджийска спечели при девойките. Спринта на 100-200 метра при девойките първа е Мартина Стоянова от Природо-математическа гимназия Никола Обрешков Казанлък. На 400 метра победи Виктория Ченова от Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. При юношите на 100 метра победи Стефан Стефанов от гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан. На 200 и 400 метра спечели Мартин Белчев от Природо-математическа гимназия Никола Обрешков. В скока на дължина Алекс Йорданов от 5-то основно училище Митьо Станев е шампион. При юношите победи Николай Вълков от гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан. При момичетата в дългия скок най-добър резултат постигна Иванина Терзиева, а при девойките Янита Терзиева и двете от Казанлък. При момчетата на 100 метра спечели Стефан Петков от Казанлък. Алекс Йорданов от 5-то основно училище победи на 400 метра. Във високия скок при девойките и момичетата първи са казанлъчанките Михаела Хаджийска и Евелина Димитрова. При юношите спечели Даниел Шуманов от Казанлък, а при момчетата Цветомир Нейков от 5-то основно училище. И 4-те щафети на 4 по 100 метра бяха спечелени от отборите на Казанлък. В крайното класиране за зоните, които ще се проведат в Стара Загора на 29 април, се класира отборът при момчетата на 5-то основно училище Митьо Станев, при момичетата първия основно училище Мати България Казанлък. При юношите и девойките победиха отборите на Природо-математическа гимназия Никола Обрешков Казанлък.